Помагайки. Опела, ма е нова година, ако отият там съм съгласен. Ами аз съм съгласен с тия Това тръпки. може и с преработено масло, ама това не е бак. Не, аз съм му сипал. Гледай си съедините алкари по отведнъж. Той е толкова път по-заден. Той няма ли... Как изкара без газ това? И без блокаж, само 10. Е по-лесно. То ни е по-лесно. Гледай, то без газ. Като джуган. Като джуган.